Заповядайте да погледнете за съоръжението зад нас е на площ от 10 декара. Разположени са поне 3 игрални терена. Най-вероятно е било проектирано за изграждане и развитие на тенис, но тази зала, този многофункционален спортен комплекс има потенциалът да бъде една завършена, полезна и интересна спортна зала, многофункционална спортна зала. Освен спортните терени зад нас, до комплекса има разположени десетки спални помещения, спортни апартаменти. Тази цялата инфраструктура е нещо, което би трябвало да бъде използвано за развитие на града, за развитие на спортния туризъм, но за съжаление от 1989 година насам цялото това безкрайно богатство тъне в разруха, тъне в забрава и забвение. С народните представители на Възраждане, Костадин Костадинов, Косто Стоянов, общинските съветници, граждани и съмишленици на нашата организация, днес сме на това място, за да го покажем на всички, за да запознаем жителите, гражданите и спортната общност на Варна с този изключително ценен потенциал и за да предприемем постъпки и действия за възраждането на този многофункционален спортен комплекс. В момента, парадоксално, неясно защо, тази зала е пратена на разпореждане към Министерството на отбраната. Господин Тагаренко, не вярваме, че може да бъде добър стопанин на тази зала. Затова народните представители на Възраждане ще поискат информация от министъра на спорта и ще предприемем всички възможни действия този терен да бъде прехвърлен към община Варна като публична собственост и да бъде направено всичко възможно да бъде, да бъде използвана като спортна инфраструктура. Това е публичното, което е създадено на тази зала. Аз бях дете, когато започнаха да правят това място. 87 година. Помня, че беше 87-88 година, като проверихме, се оказа, че 87 година се започна да строят. И тогава се говореше, че е по разпореждане на тогавашния комитет по спорта, с благословията на Тодор Живков за създаването на голям тенис комплекс тук във Варна, с идеята след това да се провеждат световни първенства в България. Тогава, между другото, не знам дали помните, но България беше една от световните сили в женския тенис. Имахме един момент, в който трите сестри Малееви, Мануела, Катерина и Магдалена Малеева бяха в първите 10. В първите 10 по едно и също време. Тогава България наистина беше сила номер 1 в женския тенис и съответно държавното и партийното ръководство тогава на България е взело решение да се изгради наистина един огромен комплекс, съответстващ по мащабите си на световните сили в този спорт. Само че това, което виждате зад нас, между другото, наистина е много впечатляващо. 10 декара. Не знам, честно казано, дали ние ще продължим, разбира се, малко разходката си с този огромен обект, но не знам дали може да си го представите. В дъното, където сега в момента се виждат хръсталаци, гори и така нататък, в дъното има един прекрасен изглед към Варненския залив и морето. Между другото, там не случайно, ако погледнете, няма високи строежи, защото плана, който е тук, предвижда там да няма изградени такива, тъй като идеята е била, когато хората влязат вътре тук, на този прекрасен терен с 3 огромни тенис корта, които вероятно биха могли да бъдат в последствие и други игрални площадки, както каза Георги Георгиев. Идеята е докато стоят тук едновременно с това хората да могат да се наслаждават и на морската гледка. Нещо наистина уникално. Тази дума доста се изтърка, ама така или иначе в този случай наистина говорим за уникално за България, пък и не само за България, съоръжение. Това нещо обаче след 1989 година беше оставено на произвола на съдбата и да оцелява така както може на стихиите на природа. От 1987 година до сега това са колко? 36 години? 36 години, да, 36 години. Като 36-37 година сега, защото вече сме 2024. Почти 40 години. Това съоръжение, през което сега ще минем, е абсолютно изоставено. Между другото, като казвам абсолютно изоставено, какъв беше повода сега реално в момента да сме тук? Имаше сигнал от... Да разкажете за това. Сигнал от... какво беше? Деца ли беше? Как беше? Ние с Велкова правихме един преход в Сока Златни и връщайки се,
минайки тук, видяхме 3 деца, които си играят вътре, видима възраст 12, 13, 8, 9. Значи, 8-9 годишни деца на това място. Мънинки бяха. Само да кажем, ето виждате, погледнете, между другото, нека само да видим за какво става въпрос. Внимателно, разбира се, приближавайки се. Тук височината е 10 метра. Няма парапет, няма никакво обезопасяване. Само си представете едно 8-9 годишно дете, което идва тук, дори да е с приятели или пък не дай си Боже да е само. Представете ли си какво не дай си Боже би могло да се случи? Аз честно казвам, мога да си го представя, няма никакъв проблем с влизането тук. Между другото, място тотално е необезопасено, табела няма също. И какво като... Като дърахме, видяхме ги, те хвърляха камъни понякога. Питах деца, какво се случва тук, обяснете ми. Вътре има някакъв наркоман и те хвърли камъни по наркомана. Изведа ги навънка, помоли ги повече да не влизат, помоли ги да не се заклонят, че няма да влизат. Подал съм сигнал към дежурна община Варна да бъде обезопасено. Както виждате, то е обезопасено само с една лента. Да бе, нека да покажем как е обезопасено. Елате да видите как община Варна е обезопасила място. Но преди да покажем как е обезопасила, ще може ли да покажем и шахтата, която е точно до входа? Може да покажете. Дълбока е поне 8 метра, 8-10 метра. Също е необезопасена. 15 метра. И отдолу няма изход. Проверихме, няма изход. Ако някой падне в тези 8-10 метра, няма как да излезе. Елате да видите как е обезопасено между другото мястото. Наистина солидно обезопасяване от страна на общината. Ето, показваме. Обезопасено е, разбира се, виждате. Солидно обезопасяване. Има и врата. Всъщност половин врата. Врата в полето. Има половин врата в полето, да. Така, нека сега да влезем обаче вече да видим всъщност отгоре. Няма смисъл да влезем за да видим за какво точно става въпрос. Георги Георгиев, който е председател на нашата група общински съветници в Варна и който е заместник председател на Възраждане, освен всичко друго, от няколко месеца е председател на комисията по спорт и младежки дейности. От него разбираме, че всъщност Висшето военно-морско училище иска да вземе тази сграда от Тагаренко. Защо? С каква цел? Обяснението, което е дал Висшето военно-морско училище е, че има нужда от спални помещения. Тоест, тези спални помещения, заповядайте да погледнете, това са спалните помещения, които искат да бъдат използвани. Вече не става въпрос за спортна инфраструктура, става въпрос за някакъв малко миниран хотел или нещо подобно. Настаняване на нелегални мигранти. Поредният пример как една спортна инфраструктура ще бъде унищожена, ще бъде превърната в поредната жилищна площ. Свърталище на наркомани. Свърталище на наркомани. Обаче ти казваш, ще бъде превърнато в жилищна площ. Ние тук имаме архитект и инженер. Архитект Ненов, който е един от нашите най-активни членове във Варна, и Коста Стоянов, който е инженер. Това нещо може ли да бъде тук? Може ли да бъде направено само както, примерно да кажем, може би е идеята на военно-морското училище, да бъде превърнато само единствено в отделен жилищен комплекс, а останалата част да бъде... Аз не знам, те нямат възможност според мен да... Ние всъщност не знаем какво точно иска. Сега, ако примерно идеята на военно-морското училище е да го възстанови целият този комплекс с двете ръце с двете ръце, без значение как и по какъв начин, най-добре е да бъде възстановено, да бъде използвано после, защото военно-морското училище като най-доброто в... Да, сектора си е едно от най-добрите в света, безспорно е доказало, че може да бъде добър стопанен. Въпросът е обаче, ние не знаем какво точно ще се случва. Може ли хипотетично това да бъде направено само в тази му част, която е така наречената условно жилищна, макар че за жилище не са били предназначени за... Хотелска част с спортистите. Има си санитарна част. Което между другото е уникално и изключително полезно за всичко свързано с спорт, защото който ни е организирал спортни събития, не знае колко е трудно да се комбинират състезателната част с нощувките на отборите. Тук в момента виждаме всичко това събрано в едно, което прави този комплекс изключително полезен за спорта като цяло, защото както спортните терени са буквално една ръка в разстояние от спортистите, така те имат красива гледка, имат спокойствие и се получава много красива хармония между спорт и съответно почивна база. Обаче, все пак, възможно е това нещо да се случи днес? Частично възстановяване. На комплекс, който е предвиден с такова смесено съоръжение, много трудно да се отдели тази част като жилищна от спортната, така че според мен не е възможно.
Разбира се, всичко е възможно, ако се направят допълнителни строителни конструкции, отделни входове и така нататък, но ще е много по-трудно и за поддръжка. И знаете, че когато има различни собственици на едно и също съоръжение, вече става размиване на отговорности най-малкото. Сега другото, което искам да кажа аз, може и архитектите няма да се включи, че конструкцията изглежда в сравнително добро състояние, просто трябва да бъде прозвънена, за да се види каква е носимоспособността ѝ. Какво значи прозвънена? Ами трябва да се обследва. Ние не сме инженери. Трябва да се изследва с специални инструменти, да, за метал, специално за металната конструкция. Наличие на чупи, на корозия, Да, погледнете, това е първото игрище, край което минаваме. Много интересно е оформена самата арка над него. Има възможност за наблюдение на спортните състезания, за разполагане на камери, за разполагане на зрители. Всичко е подредено точно както се трябва. Там виждаме една снимка на един министър-председател, който между другото е изключително добре изобразен на фона на тая разруха, която виждаме всички. Експерт в сапуна. Експерт, да, в всичко. След това минаваме към втората спортна площадка, която... Сега, аз искам друго нещо обаче да питам. Ти беше споменал, че тук е имало преди няколко години някакво интервю на тогавашния шеф на дирекция спорт от ГЕРБ, който казва, че тази сграда на практика е абсолютно невъзможна за възстановяване и щяло да струва по-скъпо да се довърши, отколкото всъщност да се събори и да се изгради наново. Това е много интересно, защото любимото, така да се каже, начинание на българските управляващи последните 34 години е да рушат. Въпросът е обаче дали действително е така. Ами, действително е така, че... И в същото интервю директор дирекция спорт тогава казва, че тъй като спортна зала е наблизо, няма нужда от такова съоръжение за спортни цели, е по-добре да се използва за нещо друго този терен. Какво има точно предвид? Не се знае. Всички се сещаме какво точно Всички се сещаме. Но, вижте конструкцията. Ето сега вече стигаме на това положение. Внимателно, мале, как мина на само почти 40 години, 36-7 години, тая конструкция стои, запазена е. Може да направим паралел между тази конструкция и конструкцията на залата в Младост, която там отлежава само 12 години и общо взето би трябвало да е в още по-добро състояние, но е показателно състоянието и начина на управление на спортната инфраструктура в града десетилетия наред. Десетилетия наред вместо този град вече да има 4 или 5 нови многофункционални спортни комплекса, които да се развиват и да дават възможност за развитие на града като балканска и защо не и европейска морска столица, виждаме само разруха. Разруха навсякъде. За да се развива спорта, той има нужда от инфраструктура. Всички установиха, всички го коментират това, че трябва да има спортна инфраструктура. Имаме нужда от спортни зали, терени, стадиони и така нататък, но за съжаление виждаме само разпаднала се конструкция и няма как Варна да стане достойна балканска и европейска спортна столица, ако няма къде да се провеждат състезания. В момента е изключително трудно първо да се организират състезанията, понеже няма спортни зали, достатъчно и терени, и второ, изключително трудно е да се организират отборите на места, където да нощуват, буквално да останат за периода на състезанието. Тук в момента виждаме тази хармония, тази симбиоза между спални помещения, спортна зала, красива гледка, невероятна гледка. Това е, което трябва да се случва във Варна. Да има подобни инфраструктурни проекти, да има подобни международно значими инфраструктурни проекти, защото само така може да предизвикаме случването на сериозни международни състезания, европейски, световни първенства, които да привличат световните медии, а спортът, освен религия за много от нас, е и туризъм, това е индустрия. Спортът привлича бизнес, спортът прави така, че един град или един регион да стане международно значим и да стане привлекателен за туристи от цял свят.
Така, например, в Барселона, ако може да направим паралела, гостуват ежегодно хиляди, най-вероятно и милиони туристи, пряко фокусирани върху спорта. И тя беше олимпийска столица. Олимпийска столица, там отиват и гостуват състезатели просто за да се свържат с майстори на високо ниво. Отиват и се състезат. Тук имаме това нещо, имаме една инфраструктура. Да си кажем направо нещата. Значи спортен комплекс, който може да е полезен за града, ценен актив за държавата, искат да бъде превърнат в бежански лагер. За чужди хора. Или иначе казано отново... Ние не сме сигурни дали е така, но имаме сериозни основания да предполагаме, че е възможно да направят нещо подобно, защото това, между другото, на времето се говореше за старото поделение на строителни войски в Кайсиева градина. То всъщност не е в Кайсиева градина, на входа на Кайсиева градина на Владислава, което всички във Варна знаят къде се намира. Тъй като за разлика от това тук, което никога не е било довършено, онова си беше с капацитет, да, то си беше действащо, то беше с капацитет, мисля, че от порядъка на около 600 или 700 човека да могат да спят там, защото то си беше действащо поделение на строителни войски. Едно от големите в държавата, може би и повече, нали, както казва Светослав Чернов. 4 корпуса. Така че има и друга възможност, не бива да я подценяваме въобще, още повече, че с влизането на България евентуално в Шенген, България ще бъде превърната в най-големия бежански лагер. Всичко, което може да бъде използвано, ще бъде използвано в тази посока. Защото идеята е да бъдат настанявани, грубо казано, по 100 000 души на година в нашата страна. Представете си за какво става въпрос. За 10 години 1 милион, макар че е възможно да са повече от 100 000. Аз лично не съм оптимист, смятам, че много по-бързо ще ги надскочим тези 1 милион души, не за 10 години, а само за 5. Но както и да е. Тук има друг въпрос, обаче да се надяваме, че това няма да се случи. Всъщност не да се надяваме, да работим да не се случи това нещо. Възраждане ще направи всичко необходимо. Първо, за да обясним на българските граждани какво точно предприе българското правителство като предателски действия по посока влизане на България в Шенген и какво следва от това за нас, обикновените българи. Второто нещо, което идват европейски избори, уважаеми сънародници, да не го забравяме, на 9 юни, след 5 месеца има избори. След тези избори Европа и България могат да бъдат други. Ако Възраждане стане първа политическа сила и, разбира се, в съдействие с нашите политически съюзници и партньори в Европа, защото Възраждане, за разлика от другите политически партии в България, има съюзници. Другите нямат съюзници, имат господари. Всъщност, никой не ги взема на сериозно в Европа, докато при нас не е така. Ние сме ценен, уважаван съюзник и то с голяма сила вътре в общата организация идентичност и демокрация, към която ние вече се числим. Това е едно на ръка. Ако Възраждане направи така, че заедно с своите съюзници да се превърне в една от първостепенните политически сили в Европа, нищо от това няма да се случи. Затова европейските избори са изключително важни. Ако на 9 юни успеем да го направим това нещо, няма да има и един имигрант, който да бъде настанен в България. Нещо повече, дори и тези, които са настанени, ние ще ги екстрадираме. А да не говорим, че държавната ни граница ще стане такава, каква трябва да бъде и каквато беше едно време, преди години, когато България беше държава и когато беше българска. Защото сега нито е държава, нито е българска. Тоест, през нея няма да може да прехвъркне и пиле. Стига ние да кажем. Как имаме границата на САЩ? Да, точно така. Защо САЩ може да си пази границата, пък ние не можем? Го правили, разбира се. Сега, другото нещо, което обаче все пак да се върнем на темата тук. В Варна беше направен преди 7-8 години един от най-скъпите инфраструктурни проекти в историята на човечеството. Много по-скъп от египетските пирамиди, много по-скъп от Колизеума, много по-скъп от пътната система на Римската империя, каквото още се сетите. Става въпрос за булевард Васил Левски. Това е нещо, с което България и Варна се записаха в историята на човечеството. Най-скъпият булевард в историята на човечеството, 40 милиона лева на километър. Тук имаме архитекти, имаме повече ли? Не е въведен в експлоатация. Така, и още не е въведен в експлоатация. Така, защото, вижте, той е толкова уникален този булевард, че наистина не може просто една обикновена държавна служба да отиде да го въведе в експлоатация. То просто е, как си представяте да се въведат в експлоатация египетските пирамиди? Това е наистина чудовищен инфраструктурен проект. 40 милиона лева за километър. Само си представете от това, което откраднаха ГЕРБ. Защото ГЕРБ, тази организирана престъпна мафиотска групировка, която ограби държавата по един изключително варварски начин, така както в момента между другото краде заедно с ППДБ, техните партньори и ДПС, разбира се. Ако само една малка част от това, което откраднаха тук за булевард Левски, беше инвестирано в тази огромна зала, тази зала отдавна ще се превърна в едно от бижутата не на Варна, не на България, на Европа дори. Защото още веднъж ще повторя. По времето, когато България беше държава и беше българска, тук на това място е замислено да се изгради съоръжение, което да приема световни тенис първенства. Такава била амбицията тогава на българска държава. Сега, да,
Примерно, дали ще кажем Ролан Гарос, дали ще кажем Уимбълдън, дали ще кажем някои от другите големи световни тенис турнири и така нататък, това няма да има кой знае какво голямо значение. България можеше до тогава и до сега вече да е изградила история и традиция в това отношение. За съжаление обаче това нещо не се случи. Все пак единствено и само от нас зависи. Като казвам от нас българите. Няма да спра да повтарям, че ние нямаме по-голям противник и по-голям съюзник едновременно от нас българите, от нашия народ. А най-големият ни противник е глупостта и апатията на нашия народ. Глупостта е да си помислиш, че от теб нищо не зависи и апатията да си кажеш, че няма смисъл да ходиш да гласуваш. Когато не ходиш да гласуваш, погледнете разрухата. Това е резултата от апатията, от отчаянието, от нихилизма на нашите сънародници. За глупостта няма смисъл да говорим. Във всеки един народ има и глупави и умни хора. Големият проблем е, че при повечето народи управляват умните, при нас управляват глупавите. То не е толкова даже да се каже глупавите. Глупавите с своя глас дават възможност да ни управляват престъпници. Така че, уважаеми сънародници, само единствено от вас зависи. Ние знаем как да решим този проблем. Ние знаем как да решим всички останали проблеми на държавата. Ние знаем как да управляваме. Ние можем да управляваме. Ние искаме да управляваме. Единственото нещо, което ни липсва е вашето доверие на огромната част от вас, защото вече близо половин милион българи вярват във Възраждане. Но тази бройка все още не е достатъчна. Трябва да стане много повече. Трябва да стане повече от 1 милион. Защото вариантите пред България са два. Или Възраждане, или смърт. Няма какво да се лъжем повече. Нямаме време вече за лъжене. Нямаме време повече за загубени надежди, за отчаяние, за неверие и така нататък. Или Възраждане ще управлява България, или България ще бъде доубита от управляващите престъпници. Изборът е ваш. Погледнете и вижте още веднъж за какво става въпрос. Това е настоящето на България в момента. Едно от надгробните плочи на варненския спорт. И не само на варненския спорт, да. Ето вижте за какво става въпрос. Другата такава е в Височината е поне 20 метра. И повече. Да. Между другото, конструкцията, чисто конструктивно е много добре замислена, обезопасена, обезпечена е с вентилационни отвори, така че корозията да бъде намалена. Тръбата, самата като елемент е най-здравото възможно. Само си представете, повечето съвременни съоръжения, които се правят в България, още не са ги довършили, вече почва да протичат. Това тук е оставено 37 години на произвола на съдбата и на природните стихии. Както виждате, се крепи. Нищо, че вече са почнали да растат дървета върху него, а някои от тях, ето погледнете този орех, даже вече са на височината на сградата. Така че... Преди няколко дни вятъра отнесе цели нови конструкции. Да. Така че в крайна сметка да повторя още веднъж. Изборът е ваш. Ние нашия сме го направили. Отдавна. Вярваме в себе си, вярваме в Възраждане, вярваме и в вас, вярваме в българския народ. Повярвайте и вие в себе си, повярвайте България. Повярвайте на Възраждане, за да живее България. Да живее България.